Черноморско крайбрежие, язовири и реки. В района между Златни пясъци и Кранево, община Аксаково, има излъз на море от 4 км плажна ивица. На територията на общината около селата Генерал Кантарджиево, Осеново и Кичево, които са в непосредствена близост до морето, се строят ваканционни селища и голф игрища. Реките на територията на общината са Осеновска река или Голямата река в село Осеново, река Батова в село Батово и Сухата река. Като цяло водните ресурси на територията на общината са незначителни. В Черно море директно се вливат река Батова и река Осеновска. Във Варненското езеро се вливат Харамийското дере и Игнатиевското дере. Губят водите си две дерета – Аксаковското и Слънчевското. Река Суха се влива в река Дунав. Река Батова езира от територията на Аксаковската община. Напуска границите на общината югоизточно от село Прилеп и се влива в Черно море. Дължината на реката е 39 км, в границите на общината 18. Водосборната област е 339 квадратни км, в границите на общината 150 от тях. Средният отток е 340 литра в секунда. Времетраенето на пълноводието е 4,5-5,5 месеца, а на маловодието 3-4 месеца. Плаващите наноси са около 2 кг на кубически метър, първа категория до първото населено място, след това втора категория до вливането и в Черно море. Река Осеновска е с дължина 10,5 км в границите на общината 8,5. Водосборната и област е 83 квадратни км в границите на общината 60 от тях. Средният отток е 80 литра в секунда. Времетраенето на пълноводието е също 4,5-5,5 месеца, а на маловодието 3-4 месеца. Плаващите наноси са 1-2 кг на кубически метър, втора категория. Река Суха изира от село Изгрев, навлиза в границите на общината при село Зорница и я напуска при село Ботево. Дължината е 126 км в границите на общината около 27. Водосборната област е 2404 квадратни км в границите на общината 241. Средният ѝ отток е 552 литра в секунда. Времето на пълноводието е 4,5-5,5 месеца, а на маловодието 3-4. Плаващите наноси са килограм и 300 грама на кубически метър. Първа категория до първото населено място, след това втора категория до град Добрич. След града е трета категория до вливането и в река Дунав. Останалите дерета, захранвани от извори, са с дължина от 3,5 до 12 км. Водосборната им област е от 7 км и 400 квадратни метра до 47 квадратни км. Средният отток от 5 до 94 литра в секунда. Времетраенето на пълноводието е 4,5-5,5 месеца, а на маловодието 2-3 месеца. Плаващите наноси са от 1 до 3 кг на кубически метър. По физико-химичен състав водите на реките и деретата са хидрокарбонатни, калциево-магнезиеви, пресни и твърди. Водната площ в община Аксаково представлява 0,44% от територията и според Националния статистически институт. Това включва 3 реки, 5 язовира и 4 дълбоки сондажа с термална вода с температура от 30 до 50 градуса по Целсий.